Ето Боян прави втори опит. В момента се намираме на около 500 метра североизточно от моста на Бургас. По-точно мостика на Бургас, но тук всички му казват моста. Първоначално бяхме южно от моста, или по-скоро югоизточната посока. Там се намира първото струпване на повече камъни, началото на Бургаския риф. Отразихме 3 риби, но за жалост вятърът духна страшно силно и ни принуди да се скрием тук. Ето насреща виждате, тук брега е по-висок и ни прикрива. Явно пак има някакви проблеми с платното, но така е, всяко начало има неща за доизпипване. Роско в далечината, каза се, че и там има попчета. След малко ще идем да проверим. Ето третия опит на Боян. Не знам дали чухте, но имаше нецензурни думи по адрес на платното. Ето, набира добра скорост. В момента, ако не се лъжа, е хванал точно по пътен вятър. Виждате спрямо сградата отзад как се придвижва каяка. Аз съм закотвен. Има някакви проблеми, не седи добре изпънато. Вятъра по прогноза е умерен 8-9 метра в секунда, с пориво до полусилен 12 метра в секунда. Но тук в момента е значително по-слаб. За сега толкова. Аз отивам да проверя Роско дали вади повече попчета.